Алелуя! Еми, след като сме звук на поклонение, би трябвало да имаме и звук. Готови ли сте за звук? Yes! Yes! Алелуя! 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 Издигаме те на това място. Издигаме те, Господи, и те моля, Господи, да благословиш хвалението, да благословиш хората, които ще водят. Моля те, Господи, да ги употребиш. Нека дойде слово, нека дойде рема, нека дойдат откровения, Господи. Отговаряме небето да бъде отворено, изговаряме всяко началство да бъде вързано, всяка демонична власт да бъде вързана. В името на Исус изговаряме всички хора, които са решили да дойдат, да не бъдат възпрепятствани в името на Исус, да дойдат точно сега. Изговаряме и благославяме живота на всеки един, който идва и на всеки един, който е тук на това място. Изговарям пълна свобода в духа. Изговарям пълна свобода в духа. Ако го вярваш, кажи амин. Изговарям пълна свобода в духа. Изговарям атмосферата за Господа. Изговарям живота ни за Господа. Точно сега. Нека хвалата ни да вика към Господа. И нека да имаме звук на поклонение! Звук на поклонение! Може ли мощно да дадем хвала на Господа? Звук на поклонение! Звук на поклонение! Кембра Самброс! Халелуя!
Дайте слава на Господа, дайте слава на Господа. Не ви чувам, дайте слава на Господа. Казах мощна слава на Господа. Мощна слава на Господа. Мощна слава на Господа. Отдай най-доброто на Господа. Най-доброто си за Господа. Thank you.
звук, има звук, има звук, има звук, на кола поколение, окъм живот ново. О, има звук, вътре в мен, усещам как се напира, как се пробира, окъм неверно. О, има на поколение. Има звук, има звук, има звук, о, има звук, има звук, о, на хвала, на поклонение, о, имаш ли звук тази сутрин? О, yes. Бог те пита, имаш ли звук тази сутрин? Имаш ли смел звук? Хвалата на Юда е по-кълба. Хвалата ще затвори устата на тъмнината. Твоята хвала, твоята хвала. Отиваше високо, издигаме се на високо. Отиваме на високо, на кълба, Господе. На кълба, Господе. Към присъствието на Бог. Без значение през какво преминаваш. Без значение. Загуба, победа, битка, почивка, където да се намираш, е най-правилното място да го хвалиш. Най-правилното, кажи, днес е най-правилното място. Днес е най-правилното време. Това е момента, в който ще го хваля. В който ще го издигам. В който ще го обичам. Амин. Колко чудесен е гласът ти, колко прекрасно е лицето ти, колко могъщи са делата ти, колко велики чудесата ти. Няма да спра, няма да задържа хвалата, която извира от мен. Всичко, което създал си в света, пее на теб слава във вечността. Славен си, Господи, облян светлина царуваш тук сред нас, облечен в слава носиш нов живот, славото ти укрепва мой.
Твоето присъствие тук сред нас, сред нас. Където се движи духа, има свобода. Надига се нова хвала от моите уста към Теб. Където се движи духа, има свобода. Надига се нова хвала от моите уста към Теб. Където се движи духа, където се движи духа, има свобода. Има свобода. О, надига се, надига се нова хвала от моите уста към Теб. Където се движи духа, има свобода. Надига се нова хвала от моите уста към Теб. Където се движи духа, има свобода. Надига се нова хвала от моите уста към Теб. Където, където се движи духа, има свобода. Никога, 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 никога
спада, няма никога. Няма да спада. Няма никога да спада, те хвала. Няма никога, няма да спада. Няма никога да спада, те хвала. Няма никога. Сърцето ми е твое. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Във всеки момент. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. О, наблизо. Чуй. Можеш ли да кажеш това на дявола? Понеже често пъти той се опитва да те спре по някакъв начин. Той дори се опита да спре това събитие днес. Но можеш ли да му каже този дявол? Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Айде, кажи го, не те чувам. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Няма да спра. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Никога, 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 никога. Можеш ли? Чуй. Ще завърша пътя на моя Бог до край, до край, до край, до край, до край, кажи. Ще завърша пътя на моя Бог, кажи. До край, до край, до край, до край. И няма никога да спра да те хвана, ама никога. Айде, църква, изтикни ръце, кажи го. Няма никога да спра да те хвана.
Няма никога да спра да те хвана, няма никога. Няма никога да спра да те хвана, няма никога. О да! Ела паката, папа, издигнете ръце и стойте в Божието присъствие. О, кажи, няма никога да спра да те хваля и те величая. Кажи, ти си моя Бог, моята канара, който учиш ръцете ми да воюват и пръстите ми да се бият. Кажи, дяволе, опитал си ме да ме спре с болест, не си успял, защото хвалата ми към Бога е посилна от твоята заплаха. О, яс! Никога да спра да те хваля, няма никога. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Айде, свети! Декларирай го днес! Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Няма да спра. Няма никога. Само събранието. Аре, свети. Декларирай го в духовни места. Никога, никога. Декларирай го. Никога. Никога. Няма никога. Декларирай го. Никога, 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 никога да спра да те хваля, няма никога. Няма, няма, няма. Няма никога да спра да те хваля, няма никога. Айде се ти! Няма никога да спра да те хваля. Сега духовни места. Ние декларираме тая нация. Звукът на хвала, който пронижа всяко място, всяко тъмно място в тая нация, в този регион. Ние декларираме, че Господ Исус Христос е Бог на всички богове. Декларираме, че само Господ Исус Христос от Назарет заслужава цялата слава. Заслужава цялата слава. На Него дължи всичко. Господ Исус, не стигаме те днес на това място. Прокламираме Твоето царство, Твоето господство от цялата нация. В името Исус от Назарет. Халелуя! Слава на Бога, това място. Халелуя, халелуя, халелуя. Нека издигнем нашите ръце към Господа на това място.
Господи, каним Твоето помазание, Боже, на хвала в тая нация. Помазанието на хвала, Господи, в тая нация. Да слезе, Господи Боже. Да изпълни, Господи, тая нация. Твоето свято присъствие да изпълни тая нация, Господи Боже. И Господи, отделяйки този ден да дойдем пред Тебе, Господи. Господи, издигнем Твоето лице и се смирим, да се крушим, Господи Боже. Както, Господи Боже, дори с тези бели дрехи, в тези, с тази свята премяна, идвайки пред Тебе, Боже, да викаме за тая нация, да търсим Твоето лице и направим ултар, Господи. Ултар, Господи, на хвала. Господи Боже, не на човешко его, Господи Боже, не на човешки амбиции, идеи, Господи Боже, но Господи Боже, да издигнем Тебе. Твоето помазание да слезем. Твоето помазание да, да слезе, Господи. Помазанието, Господи, да слезе, Господи Боже. Твоето свято присъствие. Твоето скъпоценно миро, Господи, да слезе, Господи Боже. Твоето свято помазание, Господи Боже, което нито един човек няма право с човешки, Господи, амбиции да пипне. Да слезе. Да слезе, Господи, мирото, Господи Боже. Щупено от алабастърния съд, да слезе, Господи, върху всеки един Боже. Твоето свято помазание да изпълни. Да се докосне, Господи Боже. Да видим славата Ти, Господи. Дали през този ден, докато Те хвалим, докато Те издигаме, Господи, Твоето свято присъствие да изпълни, Господи, всеки ден. О, свети, нека издигни ръце на това място. О, Господи! Твоето помазание, Господи, сега. Твоето помазание е това място, Господи. Ни приветстваме Твоето помазание, о всемогъщи. Ни приветстваме Твоето помазание на това място, Господи Боже. Ангелите, Господи, на това място. Славата Ти, Господи Боже, на това място. Мантията Ти, Господи, когато изпълва храма. Твоята мантия, Господи, да слезе върху това място. Да изпълни всеки човек, да докоснеш, Господи. Да паднат фалшиви, Господи Боже, тронове. Да паднат фалшиви, Господи. И възкачи се на Твоя престол. Изкачи се, Господи, на Твоето място. На престола на сърцето ми. Качи се само там, където Ти можеш да бъдеш. Господи, събори фалшивите идоли. Първо в мене. Събори ги, Господи. Освободи ме, Господи. Помогни ми да бъда поклонник. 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 Поклонник, Господи. Помазанието да слезе. Да почие върху тая нация. Да почие върху чисти сърца. Да почие върху Твоята църква. Да почива, Господи, върху Твоите хора. Помазанието, Господи, което е само Твое и на никой друг. Помазанието, помазанието, славата Ти, възкачи се на престола на сърцето ми, Господи Боже. Господи, викаме към Твоето име. Твоят народ, който се нарече с Твоето име. И ние, Господи, вярваме и уповаваме на Тебе, че Ти държиш в ръката си нашата страна, България. Ние не я даваме на идеология, ние не я даваме на политици, ние не я даваме на корумпирани мафиоти. Ние не я даваме, Господи, на плановете на дявола. Не, Господи, ние посвещаваме и предаваме България в Твоите ръце. Тази вечер ние изявяваме в духа и казваме: Господи, да дойде царството Ти, да бъде както на небето, така и в нашата страна, Господи, в името на Исус Христос. Хайде, църква, предай България в ръцете на Господа. България, на Господа трябваш. Предая. България, на Господа трябваш. България, на Господа трябваш. На Господа трябваш. България, на Господа трябваш. Святи души. България, Господа трябваш. Святия Дух е тук на това място. О, yes. И в този момент
Святия Дух те екипира за новия сезон, в който ти влизаш. Очите ти казва, Господ, ще виждат едно, но Духът ми ще говори друго. Аз ще разкривам на хората моята воля и ще поставя хора, които да бъдат издигнати в Духът ми. Гледай България, защото аз ще изявя силата си в тази страна. И ще покажа милостта си. Ти ще виждаш едно, но Духът ми ще прави друго. Очите ти може на момента да се обезкуражават, но сърцето ти ще ти подсказва, че това е ръката на Господа. Ако ти си видял и си мислиш, че си видял съживление, просто чакай да видиш какво Господ е подготвил. Защото Господ ще изяви силата си. Кажи чрез мен. Кажи го чрез мен. Изповядай, Господи, изяви силата си чрез мен. В името на Исус. Приемам, Господи, Твоята сила. Направи ме проводник на Твоята сила. Направи ме посланник на Твоята сила. Направи ме реформатор за Твоята сила. Господи, аз и моя дом ще служим на Господа. Аз и моя дом ще служим на Господа. Не на светската идеология. На Господа. Не на хората. На Господа. Защото аз и моя дом ще служим на Господа. А сега отдай мощно хваление към Господа. Цяла България. И той казва, издигнете ми алтари на хваление. И просто присъствието на Господа казва, аз ще изявя силата си чрез хваление. Защото хвалението носи съживление. Окови ще падат. Стени ще падат. И просто присъствието на Господа ще се издига. Казва Господ, ето Ерихон ще падне, но ще бъде издигнати нови порти на защита за страната ви. В името на Исус Христос. Казвай, аз не мога да свира, защото поклонението на Твоя Господ не идва от Твоето лице, а идва от Твоето сърце. Господ не гледа на това, което си ти, но гледа на Господ, гледа на това, което ще бъдеш. Затова аз разбирам, че всеки един преминава през различни обстоятелства в живота си, но Господ силно говори, издигни алтар в Твоя дом. Издигни алтар на хваление в Твоята църква. Издигни алтар на поклонение. Защото Яхве ще се прояви. Защото Неговата сила ще дойде. Неговата сила ще слезе. И ще промени всичко. Ще промени, казах, ще промени всичко. Халелуя!
Слава да бъде на Господа. Господи, ела, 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 ела и ела. Колко от вам и аз скоро може да кажете, Господи, ела. Но вярвам, че трябва да направим нещо пророческо днес и днес ще правим много пророчески неща, но малко по-рано пастор Джо каза, че Яхве ще се прояви в тая нация. Колко от вас вярвате, че Яхве напукна всичко, напукна всички семи, ще се прояви на това място. И ние трябва да го декларираме това място. Амен. Издигнете ръцете си. Господи, благодарим Ти за присъствието. Нашия баща е тук на това място. Нашия Господ е тук на това място. Нашия Господ е тук. Ако на някой случайно ви омръзнал, това ще го правим цяла вечност. По-добре свиквай от сега. По-добре от сега свиквай това, което трябва да правим цяла вечност. Нито една умора няма да оставя да остане в тялото ми, защото този ден ще бъде за него. Този ден ще бъде за Него! Този ден ще бъде за Него! Има ли хора готови, които да дадат всичко, което имат, но да бъде Негово! Но да бъде Негово! Но да бъде Негово! Ей! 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 Вау! Ера балака салаба! Rican de le breca salabaca, rican de le berereresa, rican de la bolsa, malke od neba da ostane peșterata, iznesne vani vadi tova което treaba, iznesne vani tova което treaba, oh!
Ricalaba sende rebicaso. Ribele craca da la bossa. Rindele presalaba. Hogan! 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 Era malaka le bele le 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 soye le bele le casa. Oh! El sarra canta na bacaso. Ricanda Era mala na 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 so, ricanda la bassa. Ora le le Bulgaria няма да бъде това, което е била. Bulgaria ще бъде спасена. Чуйте ме, чуйте ме. За всеки един от вас, който си мисли, че няма да може да помогне на Господ да се случи нещо в тази нация, Господ е избрал. Пастор Джоел каза нещо. Пасторе, Господ ми каза тук същото това, което ти каза там. И той каза, ще издигна алтар. Но знаете ли това, което казва апостол Илия, че Господ издига алтар от несъвършени хора? От крадци и прелюбодейци? От хора, които мажат и лъжат? Знаете ли защо? За да можем да кажем, не бях аз, беше той. Не бях аз, а беше той. Не бях аз, а беше той. Ера бала канделелелеса. Чуйте ме, искам само ангел. Всички, които сте отпред, издигнете ръцете си. Трябва да се покори на това, което Господ ми каза. Издигнете, ангеле, само ти същото. Всеки един от вас насочете ръцете си към сцената, точно сега. Давай, давай. Рикандели, брикалабус. Репендели брика салалалас. Нека се молим на небесни езици, давай. Рителе бунда да рака деле висато. Репендели ре крада ла коса. Рипеле канду руку деле бас. Перинда ла ба деле ре крашо. Репеле беле кала ба ла касо. Рипендели брика дала росо кродо ла ба. Ретеле ле сакран дала бас. Ке репендели брика дала косо толопо. Рапандели бере кала ба ла каса. Ритили бриканда ла кусо до. Repele bele be canda la vaca ridele de cosa repele le le crudo la bo repamba ba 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 sarrabata ora panda la bassa repete le ridicanda la cosa ratatata la raconde repele dessa erra panda la la so repele bessa confime tu nisus точно сега върху този алтар нека бъдат издигнати не певци и добри музиканти а хора с чисто сърце. Хора, които имат страх от Господ. И дарбата е в последствие на това, което се случва. И в името ни Исус точно сега пророкувам не нови песни, а нова хвала да се роди от всеки един от вас. Не само служители да възкресяват хора от мъртвите, но изговарям с всяка една песен, която излезе от това място. Нека мъртви да възкръсват. Нека болести да изчезват. Нека рака да напусне по най-бързия начин. Нека всяка една слепота да си отиде и всеки един демон да изчезне с всяка една дума, с всяка една песен, защото България ще бъде позната първо с хвалата си към Господ. Защото Господ има нужда от нова хвала. Изпейте на Господа новата си песен. Издигни ръцете си. Ера балама.
нощ, ден и нощ ще те хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ ще те хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ ще те хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ. Чуй, чуй! Без значение как се чувствам, ще го хвала. Без значение как се чувствам, ще го хвала. Без значение как се чувствам, ще го хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ ще го хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ ще го хвала. Ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ. Кажи го пак! Ден и нощ, ден и нощ. И знаеш ли защо? Той плати цена за мен и твоя дом. Той плати цена за мен и твоя дом. Той плати цена за мен. Пусти Божие да присъства. Стойте, стойте. О, халелуя. Стойте с мене сега. Чуйте, чуйте това. Чуйте това. Асения, стой с мен. Чуйте това. Около полунощ. Около полунощ, каза Деяния на апостолите. Знаете ли, по някой път, когато започва да случва нещо тъмно в нашия живот, ние мислим, че скоро ще се разбедели. И всеки момент ще дойде Господ в нашия живот. Обаче, вижте, Деяния на апостолите каза, че посредата на нощта, в най-мрачния момент, когато си казваш, че Господи, къде си? Около полунощ, Бог избира най-тъмния момент понякога. Около полунощ, казва, когато Павел и Сила бяха в затвора, около полунощ, кажи с мене, около полунощ. Друг превод казва, посредата на нощта. Посред нощта, когато се чувстваш, че всичко е изгубено, чуйте, чуйте, когато колко от вас чакате за някои неща и чувствате, че всичко е изгубено, или че сякаш Бог не чува и се молил, се молил и нищо не става, и нищо не става, и ти си готов да се откажеш, но точно там, казва Лука, около полунощ, посредата на нощта, посред нощта, баш в центъра на тъмния и мрачния момент, в който ти можеш да си представиш. Павел и Сила се молеха. И пееха химни на Господа. Смели сте? Павел и Сила се молеха и пееха химни на Господа. Не стояха и да чакаха нещо да стане просто от само себе си. Не се оплакваха, не се му съжаляха. Пееха химни на Господа. И аз вярвам дълбоко, че ако Господа ще срещне хора в тая нация, в този сезон ще бъдат хора, които без значение колко е тъмно, ало, без значение колко е мрачно, hello, без значение колко е отчаиващо, ало, ще пеят химни и ще се молят. Хора, които няма да бъдат като всички останали, които мислят къде да заминат, които мислят къде да скарат малко повече пари, които мислят как да се оправят малко живота. Хора, без значение колко е черно и мрачно, ще падат на колене, ще пеят, ще хвалят, ще кажат, тук съм, тук съм. Такива хора
знаят как да разтърсват затвори. На такива хора вериги не стоят. На такива хора дълго време не могат да бъдат вързани. Те са от друго измерение. Те са различни. Тях не може да ги вкараш в малки дупки. Те са различни. Такива хора Господа ще ги посети в най-мрачните места. Посред нощта. Най-черния момент. Знаете, някой път Господа чака да стане най-мрачно. И ако все още не е станало толкова мрачно в твоя живот, все още не си готов за избавлението. И ако не е станало най-мрачно, все още не си готов. Ако не си започнал да хвалиш Господа, вече не си готов. Ако не си в най-мрачния момент, не си готов. Изведнъж, ало, изведнъж в този момент земята се разтресе така силно, че основите на твоя затвор се разклатиха. Оковите на твоя затвор, в който ти е вкарал някой друг или ти сам си вкарал и си опитал да се избавиш сам, не става, понеже имаш нужда от свежо посещение от Господа. Поредната конференция няма да го реши, поредният курс няма да го реши, имаш нужда от хвала с Господа и молитва е време да го срещнеш. Всички врати веднага се отвориха, а веригите на всички затворници паднаха. Тъмничарите се събудиха. Изведнъж нещо се случи. Нещо се случи в духа. Колко от вас мечтаете не само да се надявате, но нещо да се случи в духа. Нещо да се случи в твоя живот. Дадени окови да паднат. Но знаете ли какво? Църквата е забравила да хвали Господа. Църквата е забравила да хвали. Ние искаме нещо фокус-мокус, искаме някаква магическа пръчка, но нека да ви кажа, ти се нуждаеш от чудотворец, някой, който прави пътища в твоя живот. Ти се нуждаеш от някой, който те изкара от затворите. Ти се нуждаеш от някой, който се покланеш. Някой, който знае как да прави пътища. Пастор Джоел, преси, знаем ли как да хвалим Бог, който прави пътища, там, където няма пътища? Амен. Знаем ли? Алелуя, готови се с тази песен. Колко от вас на това място вече си се предали? Колко от това място вече си поклонили на мамона? Колко от вас мечтаете за новата хубава работа, си заправили за Господа? Колко от вас на това място вече сте си казали, аз съм до тука, умръзна ми да чакам, аз не искам да чакам тъмното на нощта, аз искам да се откажа да отида в чужбина, да правя повече пари? Колко от вас? Или някой от вас си казали, не, аз ще бъда поклонник и тази дреха не е само за тази. Тази дреха ще бъде, понеже аз ще бъда поклонник в тази нация, халелуя. Аз ще бъда този, който ще събарям винаги с хвала и ще разчупвам окови чрез поклонение. Нека стигне на това място, понеже ти се нуждаеш от чудотворец. Колко от вас се усещате в затвори на това място? Айде, смели сте. Колко от вас ще са ти заключени пространства и сякаш не можеш да излезеш и се чудиш просто какъв фокус да направиш, нека ти кажа, нищо от това няма ти помогне, ако не започнеш да хвалиш Господа сега, на това място. И аз към ти предизвикам, ако имаш проблем сериозен финансов, да хвалиш Господа сега. Ако имаш сериозен здравословен проблем, да хвалиш Господа сега. Ако имаш сериозен проблем с взаимоотношенията, да хвалиш Господа сега. Ако имаш сериозен проблем с гордост, да хвалиш Господа сега. Ако имаш проблем с който иде, да хвалиш Господа сега на това място, да издигнем Господа на това място. Халелуя! Поне се нуждаеш от чудотворец и той посещава тъмните места на твоя живот. Ако го хвалиш и знаеш как се молиш, нека ти върти на това място. Изгледайте ръцете на това място. Халелуя! Господи Боже, ние не мечтаем за слава църква. Ние не мечтаем, Господи Боже, за хилаво християнство. Искаме, Господи, да изградиш ученици в тая нация. Поклонници, Господи, които знаят как да те хвалят и те търсят по всяко време.
теб. След всичко, което преживял си, след всичко, което претърпял си, ще видиш славата му. Чуй. След всичко това, което си преживял, без значение какво си преживял, може би си имал загуби финансови, може би си загубил близък човек, може би си изгубил скъпоценен човек, може би нещо се е случило, сътресение. Чуй ме! Без значение през какво си преминал, преживял, със сигурност ще види славата му, понеже е в най-тъмната част на твоя живот. Той ще се появи. Той ще се появи. Вярваш ли го? Той ще се появи. Кажи го! Той ще се появи. Кажи го пак! Той ще се появи. И знаеш ли с какво? Това, което дяволът ти открадна, Бог ще го снаби. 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 Чуй. Това, което си изгуби, кажи в името на Исус. Още тази година. Да се върне в живота ми. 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 Ще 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 се върне в живота ми. Мога ли да видя танцуващи? Чуй. Танцувай преди да видиш победата ти. Защото тя е сигурна, че е сигурна, че е сигурна, че е сигурна. О, да! Чуй ме, било е тежко, било е много скърбящо. Ние сме се молили. Но Бог е Бог на възстановител. Едно от имената му е възстановител на развалини. Оу! Чуй ме! Ти си призована за време като това. И не случайно врага се опитва да спре хвалата ти, да обесърчи семейството ти, да удари семейството ти. Но чуй ме! Семейството ти е призовано за това време като това. Вие сте клас в България, извън България. Духът на Господа ще дойде върху теб и ще трансформира и ще снабди това, което врага открадна. О, там, бройш! И чуй ме! Ще запишеш най-добрата си песен за това благословение, което Бог ще направи скоро в твоя живот. Можеш ли да го направиш още сега? Изпей му новата песен! Изпей му новата песен! О, да! Трябва да пророкуваш в живота. Ще освободя слово, искам да ме чуете внимателно. Докато апостол Илия споделяше тези неща, Бог ми показа нещо. Помните ли апостол Павел отива на остров Малта и някакъв огън, който наклажда, и една змия излиза и му завива около ръката и го охапва. Смели сте? И той търси тая и тя падна в огъня. Първо за тебе имам слово. Когато разпалваш огън, от него излизат змии. Трябва да си готов, понеже като почне да разпалваш огън, змии почне да излиза, че се опитат да се завъртят около тебе. Трябва да внимаваш това, да знаеш и да си готов, че няма как да разпалваш огън и да не излизат змии. Няма как. Винаги като разпалваш огън, ще идват змии да охапят. Няма как, чуй ме преси, да не разпалваш огън и да не излязат змии, които да се опитат да охапят. Пастор Джо, няма как, когато се опиташ да разпалваш огън, да не се опитат да змии, които да охапят. И чуйте внимателно. Когато помазанието върху тебе, когато помазанието върху тебе, учиме внимателно, когато помазанието върху тебе, ще изхвърлиш тая змия. И когато помазанието върху тебе, да, аз съм охапан, но съм жив. Смели сте? Аз съм охапан, но все още съм тука. Аз съм охапан, но все още живея. Аз съм охапан, но продължа. Аз може да съм охапан, обаче няма, аз съм тука и няма да спре да хваля Господа. Колко от вас? Чути ме внимателно. Колко от вас някой път може да кажете, аз съм бил охапан, но съм тук. При много години
Знаете, аз имам три дъщери. И моята съпруга беше бременна с четвъртата ни дъщеря. В шестия месец, и аз стоям на служба да проповядвам в неделя кино Люмиер, тогава събирахме там. И Нина остана вкъщи, понеже имаше контракции. И бебето беше перфектно, понеже бяхме ходили на видеозон предната седмица с децата. Когато се прибрах, толкова много се усилиха контракциите, буквално за един час, и изгубихме Зара, така се казва Зара, нашата четвърта дъщеря. И аз бях охапан. Колко от вас знаете какво значи да бъдеш охапан от змията? Да изгубиш нещо, което знаеш, че ти се полага, но си тука, аз съм жив. Да, аз бях охапан, изгубих, обаче съм жив. И аз знам какво значи да изгубиш, но знам какво значи да продължиш. Знам какво значи да кажеш, окей, ти си ми охапал петата, аз ще ти щупя главата. Халелуя. Аз знам какво. Всички ние сме били охапани някой път. И искам се молим, понеже моята сестра, Преси, е преживяла нещо подобно и е тук, на това място. На това място. И аз знам какво значи. Аз знам какво значи. Искам сега се моля, понеже ние имаме нужда някой от вас да получите малко кредит, загуба на кредит и бягате в чужбина. Някой от вас малко да се получи някакъв кумшията ви по някакъв начин да ви се скара. Искате да зарежете Господа. Колко от вас сте готови, въпреки че сте охапани, да проучите на Господа като апостол Павел. Няма нищо, кой да ме спре. Аз ще плача, но няма да ме спре. Искам сега да протегнете към тази жена на Бога, понеже тя е специална. Дай ме ръка, Преси. Аз искам да осъдя словото сега върху тази жена. Господи, благодаря ти за този дар, което е Преси за нацията и за нациите. И Господи Боже, както Господи Боже, апостол Павел беше около него, беше охапан, Господи, да изхвърли. Аз ти благодаря, Господи, възстановяване, Господи, живота на тая, Господи, на твоята дъщеря, Господи, възстановяване. Аз изговарям възстановяване в дух, душа и тяло. Господи, аз се моля в този сезон, Господи Боже, докато Господи Боже преживява всяка, понеже е загуба, Господи, аз и до днешен понякога малко или много преживявам тази загуба. Но аз декларирам върху Тебе, дъщи, че има нов огън върху Тебе, ново помазание, ново измерение и нова власт. И буквално където отиваш, буквално ще разпалваш огньове. И няма да е само България, ще бъдат нациите. Ти и съпруга ти, къде се прада? Може да дойдеш и просто да я хванеш за ръка. Двамата ще разпалвате нациите, ще пътувате, обаче от вас ще излиза не само сила, ще излиза изцеление, ще излиза не само власт, но ще идва изцеление и помазание, каза Духа на Господа, понеже много семейства ще идват при вас и ще търсят съвети, ще търсят някаква помощ, каза Духа на Господа, аз ще отключа това измерение и вие ще имате буквално служение срещу страшно много семейни двойки, страшно много, буквално освен помазание от захвала. Ви буквално Духа на Господа ще ви употреби да слушате на страшно много семейства, понеже имате сърца за семействата, сърца за тези млади семейства. Духа на Господа казвам, аз ще разчупа и ще умножа, каза Духа на Господа, ново помазание, нова власт върху вас, каза Духа на Господа. Дори през следващите си години, каза Духа на Господа, буквално врати ще се отворят. Врати ще се отворят там, за където не може да си представите. Врати, където да пътувате. Буквално по места, за които дори не си представили. И дори виждам буквално по някакъв начин помазанието слушате на жени, на ранени, щупени, изгубени жени, които буквално са били злоупотребени с тях. Господа ще ви употреби. Но помазанието, което ще отключи, ще бъде ново помазание на изцеление, на власт и нови песни. Духа на Господа казва върху тебе, Преси. Тези песни, които ще почнеш да пишеш, ще бъдат песни на изцеление. Буквално в тебе има помазание на изцеление. Когато се пееш, буквално моят дух ще слиза върху жени. В неравностойно положение, трудни. Буквално, които са отчаяни, изгубени. И ще почне изцелява. Върху лидери, които буквално са изгубили. Когато почне да слушат тези песни, буквално ще дори изцеление, помазание на възстановяване, каза Духа на Господа. Понеже идва ново измерение върху тея, каза Духа на Господа. Ново измерение, понеже преживяното е ново ниво на дълбочина, каза Духа на Господа. И ти ще влезеш на измерение на моето присъствие, за които малко хора са влизали, каза Духа на Господа. Ще улавяш неща, за които малко хора са докосвали, каза Духа на Господа. И ще служиш от това измерение на изцеление, на благодат и любов, каза Духа на Господа. По нов начин и по нова сила, каза Духа на Господа. И аз изговарям върху тебе мир, почивка, благодат, каза Духа на Господа. Благодат върху тебе, върху твоя дом, върху твоето семейство. И почивка, изцеление, възстановяване. Благодаря ти, Господи. Господи, с твоята дъщеря. Че нито един оръжие склонено срещу нея няма да успее. О, благодаря ти за слава, тук аз си забрех у нея сега. Благодаря ти, Господи Боже, че това бебе е на сигурно място, Господи, в Твоите ръце. Господи Боже, където няма болка, няма скръп, Господи.
Благодаря ти, Господи, за това прекрасно семейство, Господи Боже, че ти имаш план за техния живот в името на Исус от нас, драги. Благославям, Господи Боже. В името на Исус. В името на Исус. Хвили се моля за Джоел. Джоела. Вижте, тези хора са острието в момента на хвалата в тая нация. И всяко ново оръжие се опитва срещу тях. И преси е бил от тези гласове, които буквално порят мрака. Другия, който аз усещам много силно, е пастор Джоел, който е в Филаделфия. Амен. Нека се молим за него. Той е мъж на Бога. Преди да се помолим за пастор Джоел, просто имам на сърце, колко от вас вярвате, че обичам да се движа пророчески. Вече някои от семейството ми напълниха ръцете ми с финанси. Нека да благословим Преси да купи нови дрехи за бебето, който идва. Искам да дойдете да седете в нейния живот. С вяра, купи дрехи на бебето. Купи дрехи на бебето. Искам да изпееш най-добрата ти песен за Господа. Бог ще обърне скръпта ти в радост. Бог ще обърне скръпта ти в радост. Искам цялата зала да дойдат и да седете в тях. Той е възстановител на развалини. Името му е Йешуа. Той е Бог на любовта, снабдява всяка твоя нужда, казва се Йешуа Адонай. О, това е пророчески! Това е пророчески! Ти ще държиш твоето бебе! Понеже така казва Господ, Той е Бог на радостта, Бог на любовта, Бог на възстановяване, Бог на снабдяване, Бог на радост, Бог на любов, милост и благодат. Името му е! Ще завършиш куплета на твоята песен. Без значение какви стрели ти избраш. Куплет на песента, дори припева ще бъде нов за тебе, защото го познавам, той е възстановител. Бог на възстановяване, който няма край, няма край. Призовани сте за време като това. Извинявай, пастор Калуян, че те предреждам. Няма предреждане тук. Но има много скрити бисери в сърцето ти. Има много скрити бисери на това място. Не вярвам, че Бог ни е дал случайност да съберем тук. Ние не сме се събрали най-добрите. Няма такива в България, извън България. Ние сме се събрали, за да издигнем добрият. Понеже познавам сърцето ти, понеже имах привилегията да общувам с теб. Ти имаш сърце да го хвалиш с смирено, искрено сърце. Никой не съм видял гордост и надменност в теб. Никой не съм го видял. И ако аз можах да го видя, колко повече той ще ти използва в нацията. Ще използва всеки един тук на това място, на сцената. И ще види славата на Бога. И дори вярвам, че Господ ще отпуши небето, докато сме с някой от вас на сцената. И съживлението ще се изприщи. Казвам ти, съживлението ще се изприщи. Съживлението ще се изприщи. Да, той ще го направи чрез смирени, чрез хора, които могат да кажат: просто съм слуга.
извършвам това, което ми е заповядано. Стой долу, за да бъде той горе. Благославям те. Благославям те. Благославям те. Не сте дължни, току-що сте го направили. Не сте дължни. Но говоря за хората, които никога не се уморяват. Да сеят в пророци. Пророци, които знаят да завършат песента до край. Ще завършиш песента си до край. Ще завършиш. Ще завършиш. Ще завършиш песента си до край. Ще завършиш песента си до край. Ала баката баба. Аре свети. Нека се те. Когато гледам тебе, Джоел, виждам млад лъв. Млад лъв, който носи много повече, отколкото дори си представя. Но млад лъв, който в момента се подготвя, който сякаш на пръв поглед стои в тясното и ти като млад лъв си кажеш: Господи, кога ще ме освободиш на широкото? Духа на Господа ти казва: ако сега те освободи на широкото, няма да можеш да удържиш на демоничното напрежение, което се освободи върху тебе. С това казва Духа на Господа: аз те приготвям като скрито оръжие за тая нация. И този сезон на подготовка те приготвя за бъдещите битки. Понеже ще бъдеш лидер, който ще бъдеш, много ще го следва. Ти ще бъдеш лидер, който ще бъдеш следван. И аз те виждам като лидер на лидери, като лидер на мрежи. Казва Духа на Господа. Понеже ти ще водиш, има върху тебе апостолски мандат да водиш, да градиш, да събаряш и да изграждаш, казва Духа на Господа. И това апостолски мандат, който си в момента се разкрива, понеже ти се родил с този мандат и не можеш да избягаш от него, казва Духа на Господа. Затова върху тебе, много често върху тебе се освобождава демонична опозиция, без да знаеш защо. Много често сякаш хора се надигат срещу тебе, упрекват те и ти си кажеш: Господи, какво направи? Нищо не си направил. Помазанието е това, което буквално плаши духовния свят. Така Духа на Господа, аз те приготвям за сезон. Дори имало атаки върху твоето семейство, дори имало атаки по някакъв начин, приказки са били изговаряни срещу тебе, срещу маги. Сякаш врагът се опита по някакъв начин да те вкара в интриги, да те обезкуражи. И си кажеш: Господи, аз съм призван за нациите. Какво правя тук? Занимавам с тези малки, дребни, интригански истории. Духа на Господа казва: първо мечката. Първо малките неща, преди да стигнеш до Голиат. Понеже всичко това те укрепва и те приготвя, казва Духа на Господа, за бъдещите битки. Понеже Духа на Господа казва: ти си моята секира, ти си моята братва и ти ще разсичаш и ще се пареш. Дори, казва Духа на Господа, Бургас е само твоето начало. Както Исус беше в Капернум, това беше само началото. Но казва Духа на Господа: нацията и нациите са в твоето сърце. Аз виждам нации в твоя дух и в твоето сърце, казва Духа на Господа. Аз ги виждам те нации. И ти си сезонна подготовка. И друго нещо, което виждам, когато се моля с те, виждам хора, които се опитали да ти сложат чужди дрехи, чужди маски, да те вкарат нещо. Дори сякаш за кратко ти си казал: Господи, дали не трябва да бъда като този, дали не трябва да бъда като онзи, дали не трябва да ползвам този другия модел. Няма ли знак по-бързо, защото Духа на Господа казва: стой верен на това, което съм поставил в тебе. Стой верен на това, за което съм ти повикам. Стой верен, не се сравнявай, не влизай в чищи обувки. Стой верен, казва Духа на Господа. Понеже върху тебе почива мантия и мандат автентични да водиш. Стой чист. Мини теста на интегритета, понеже ти минаваш през тест на почтеност и интегритет. Това е най-важният тест, казва Духа на Господа. Стой верен на призива. Стой верен. Не бързай и не се опитвай. Не се огорчавай от битките, които са срещу теб. Стой верен. Понеже този млад лъв, който е в тебе, казва Духа на Господа, ще се превърне в зрял лъв. И когато изревеш, ще дойдат лидери от различни места. Ще дойдат лидери от различни градове. Лидери от различни континенти. Когато изревеш, казва Духа на Господа, ще дойде свобода. Понеже съм ти извикал и призвал за време като това. Ние сега се молим всяко едно оръжие спрямо срещу тебе да падем, да се разчупим. И буквално слезе върху тебе мир и почивка. Аз сега се моля финансова свобода върху теб и твоя дом. Върху теб и мари. Изобилие на финанси. Духа на Господа, не се притесняй, понеже финансово аз ще погрижа за твоето семейство. Не се притесняй, понеже аз ще напитам Духа на Господа. И ще имаш повече от достатъчно. Само стой близко до мене. Само следвай пътя, Духа на Господа.
се те призвал за време като това. Нека да слава на Бога за този мъж на Бога. Алелуя, слава Исус. О, алелуя, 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 алелуя. Шика, та, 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 та. Шита, та, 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 та. Шита, та, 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 та. Roma Sata. Повярвай ми, имал съм слово още в Германия. Бях в Германия миналата седмица. Имам слово за теб и моля Господ да го направя по неговия начин. Това не е било планирано. Това не е било планирано. Бог ми е говорил в Германия за тебе, защото ако трябва да бъда честен, искаш ли да бъда с тебе честен? Знаеш ли кой ме накара да се обърна към теб? Е този Божий човек отзад. Ако трябва да бъда честен, аз нямах нужда от китарист. Имам точно 4-5 китариста на съдят на столовете и не ги използвам в момента. Защото вярвам, че ти имаш нужда от Бога. И затова позволих да си тук. Обичам те. Това, което Бог ми даде като слово е, че не можеш да намериш себе си. И това е причината да скачаш от църква на църква. Липсата на постоянство забавя процеса Бог да излее върху тебе това, което Той има за тебе. Духът на Господа казва, ако стои стабилно, постоянен, Господ казва, ще видиш славата ми. Това е словото, което Бог ми даде в Германия за тебе. Имаш голяма ценност, но я хабиш на неправилни места, защото имаш нужда от заветни взаимоотношения с Бога и заветни взаимоотношения с хора, които знаят да градят царство, не служение. Издигни ръце, моля те. Може ли да насочите ръце към Него? Господи, моля те, никой да не се изгуби съдбата му. Защото съдбата в неговия живот, вярвам, че е по-ценна в очите ти, Господи, отколкото таланта му. Цецо, ти си помисли, че ще дойдеш да помогнеш тук с дъръс, но всъщност Бог те докара тук, за да ти помогне на теб. Той е уникален. Цецо, познавах баба ти, познавах дедо ти, служил съм с тях. Ти си, така да се каже, трето поколение от това, което направи баба ти и дядо ти. Учил си с моя син, Моисей. Повярвай ми, имам Бог за теб. Не си изгубай съдбата. Моля се, Господа, запази живота ти, за да можеш да бъдеш градител. Изговарям слово на възстановяване върху теб. Преминавайки от църква на църква си, имал много травми, наранени вътрешности, които все още, между другото, не са изцелени. Понякога си поставяш дежурна усмивка и пееш, и свириш с китарата, за да можеш да покриеш тази болка. Но в тебе има битка вътрешна и това е свързано с отхвърляне. Отхвърляне. Ти си дете на Господа, ценен в очите на Бога. Но това, което чух ясно в Германия, постоянство му кажи. Постоянство. Постоянство. Пастор Коян, моли се за него. Аз не те познавам, Цецо. Буквално виждам в твоя сезон, в живота ти, много лутане и търсене, несигурност. И сякаш усещам, че с години се борил с недоверие. На кой чувам този глас, който вътре в тебе казва, на кого мога се доверя? Има ли човек, на който изобщо мога се доверя? Толкова хора се злоупотребили с мене, толкова хора се възползвали от мене. На кого изобщо мога се доверя? И сякаш това те е заключило и те държи в някакъв капан в този кафес, както
Апостол Павел и Сила бяха в затвор, сякаш това недоверие, съмнение, нителност, подозрителност, понеже хора са злоупотребили с тебе, хора се възползвали от тебе. И ти си казал, аз повече няма позволя никой, си затворил в този кафе си, в този затвор, и си казваш, няма да допусна никой до себе си. Ще ги държа на страна. Духа на Господа днеска ти говори, Святия Дух, твоя баща, ти говори днес. Понеже аз съм те призвал за време като това. Мой си. Мой си. Мой си. Духа на Господа ти казва, прошката е тази, която трябва да излезе от твоето сърце. Прошка към хора, които са те наранили, хора, които са те предали, за да може дара ти отново да излезе. Но не да служиш просто от дара си, но да служиш от помазанието. Помазанието се случва през щупване. И трябва позволиш този сезон, Богът те щупи и се круши. Да пуснеш нараняването, да пуснеш огорчението. Понеже Духа на Господа иска да те превърне в инструмент, в канал, през който излезе помазанието. Понеже в твоето сърце има, върху тебе има помазание. Помазание, което се нуждае, чуй сега внимателно от църквата, тялото Христово. Има помазание. Дай ти се борил. Има ли някой, който се нуждае просто от помазанието? Или всеки ще се ме използва. Духа на Господа казва, църквата има нужда от помазание, което съм сложил върху тебе. Но ти не можеш да стоиш на страна, не можеш да бягаш, не можеш да бъдеш изолиран, не можеш да се криеш, понеже някой ще нарани или някой ще понякога злоупотреби. Ти трябва да позволиш да употребя. Да мога да използвам, да мога да изцеля, да излезе чист поток от тебе. Понеже дори виждам в духът има песни. Има песни, които са ненаписани и трябва да бъдат написани. Има буквално, ти си текстописец. От тебе ще излязат страхотни текстове. Ти си текстописец. Буквално думи, които ще излязат, които ще проникват дълбоко в сърцата на хората. Буквално думи, които няма да бъдат плоски. Дори някой път ти си казва, Господи, дори песните, които чувам, ми струват твърде повърхностни и твърде елементарни. Господи, горделив ли съм, понеже не се свързвам? Духа на Господа казва, понеже съм те направил различен, но не различен в гордостта да стоиш и да бягаш настрани за себе си. Да можеш да помогнеш. И казва, Духа на Господа, има текстове, които аз ще освободя върху тебе. Текстове, които ще бъдат дълбоки, които ще бъдат пророчески, които ще пронизват под душата и под и буквално ще докосват сърцата и хора, докато слушат, ще плачем и ще преживяват твоята сила. Ще преживяват силата на Господа. С това сезона, който Господа буквално докосва твоя дух и подрежда неща. Аз изговарям това върху тебе. Мир и почивка. Търсените утънето да спре, да намериш своето място. Да намериш мир и почивка в Господа, да се отключи този дар в името на Исус от Назарет. Благославяме те. Благославяме те, понеже не си сам. Не си сам. И не всички, които са около тебе, не всички хора ще се злоупотребят с тебе. Ние те викаме сега за тялото Христово, понеже ти си призован за тялото Христово. Ние разчупим върху тебе всяка дума изговорена, че не струваш, че не ставаш, че си дефектен, че си втора категория, разчупваме го това върху тебе. Всяко едно чародейство освободено върху тебе, върху твоята идентичност, ние го разчупваме сега върху тебе, те развързваме. Развързваме те от тези клетки, от тези кафези, развързваме се от тези затворнически килии, в които се опитал врага да те вкара. Да служиш на Господа спокоен и в мир. В името на Исус от Назарет, благославяме те. О, халелуя. Сесо, трябва да започнеш тези финанси, запишеш нов албум, обаче никого да не вкарваш в албума, освен само ти. Вярвам, че Бог е поставил в тебе скрити послания, които не са били изкарвани. Имаш какво да дадеш на света и дори на църквата. И вярвам, докато запишеш този албум, Бог ще цели сърцето ти и ще ти помогне да намери съдбата си и да преоткрие себе си. Сам. Никой човек не вкарва там. Който да е той, сам. Бог ще бъде с теб. И този албум, чуй ме добре, този албум ще бъдат с лични нови песни, които Бог ще даде. Дори неща, които още не са в тебе. Но ще бъдат послани за хора, които минават същото състояние като теб. Не вярвам в случайности. Започни да запишеш този албум. Това е за тебе. Моля да се прогати. Как се казваш, ти се прави? Краси. Няма краси. Това е съпругът на преси. Обаче виждам специално помазание върху тебе. Духа на Господа чува да казва, излез напред. Ти си човек, който не обичаш да си в прожекторите, не обичаш буквално, ти обичаш да стоиш на страна. Духа на Господа казва,
има в тебе, има много повече от това, колкото виждаш или си представяш. Духа на Господа буквално ти каза, излез напред, понеже съм ти приготвил за това време. Понеже ти си поставен като глава на това семейство и като протекция в един смисъл върху преси, върху семейството. Духа на Господа казва, излез напред, понеже в тебе също има страшно много музика. Тебе има страшно много неща. Ти си човек, буквално, който си човек, който виждаш различно. И сякаш хора през години се опитали да сложат в някакъв кълъв, да се сложат в някакъв ъгъл и ти си казва, аз няма да се боря, аз няма да се опитам, аз ще стоя там, където съм. Духа на Господа ти казва, видял съм те и съм те призовал. Призовал съм да бъдеш смел, понеже в тебе също виждам, има текстове, дори виждам много повече от това. Има слово, което освободиш. Виждам те буквално, ти си човек, който ще освободиш, ще освобождаваш слово. Ще проповядваш словото. Понеже съм те призовал, казва Духа на Господа, в тебе има дарове, има помазание, казва Духа на Господа. Не се отдръпвай, не се крий, не казвай, примерно, аз не мога, аз съм никой, понеже Духа на Господа казва, аз съм те избрал, още в отровата на майка, аз съм те избрал. Дори сякаш хора си казвали, не става нищо от тебе, не струва нищо, ти сам да си го казвал, Духа на Господа казва, аз съм те избрал за време като това. Аз съм те избрал да бъдеш творец и да твориш. Буквално те виждам страшно много как. Виждам те по някакъв начин да пътуваш, не знам, мисля преди пророкува върху преси, но виждам те да пътувате заедно по нациите. Виждам по някакъв начин дори да пътувате в Африка. Да ходите в тези места и ти да проповядваш словото, понеже има специално дар да проповядваш. В тебе има дълбочина, в тебе има измерение. Има неща, които да бъдат отключени. С това аз разчупвам сега върху тебе всяка форма, буквално отхвърляне, себеотхвърляне, малоценно с името на Исус Христос от Назарет. И извикаме, Господи, краси напред. Извикаме и като семейство и ти благодаря за този мъж на Бога. За това, който води, Господи, който се грижи, Господи, за това семейство, че ти си го избрал. О, благодаря ти, Господи Боже, за този сезон, за това време. Благославям. Аз сега разчупвам всяка една демонична атака срещу него, освободена да атакува него, семейството му, да атакува, Господи, неговата, Господи, идентичност. Благодаря ти, Господи, за този мъж. Благославям и, Господи, като семейство. В името на Исус от Назарет. Халелуя. Няма повече да пророкувам. Давайте. Просто бих ви поканила да стоите в Божието присъствие, защото тази песен не е пята никъде до сега, освен последната неделя. И е песен, която написах преди няколко седмици след раждането на мъртвото ми дете. Така че, ако сте преживели загуба, ако скърбите, ако се радвате, без значение къде сте, това е... Вярвам, че това е послание, което за всеки сезон, но не се чувствайте длъжни да знаете текста, да може да пеете. Просто позволете на Бог да цели сърцето ви, да ви приближава към себе си. Познал си моя дъх от първия до последния. Познал си дните ми, държиш ги в ръцете си, познай.